Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Танков се интересува защо Джордж Ръсъл, който при рестарта на състезанието в Унгария реално излезнал начало на колоната, след това е трябвало да се върне отново по-назад в групата след рестарта. И още един въпрос, който е много пряко свързан с тази тема, на Владимир Георгиев, който е свързан с това, кой определя местата в боксовете на отборите, кой е в първия, кой е в последния бокс. Значи, действително, ще започна малко отзад напред. Шампиона, отбора шампион избира кой бокс да вземе, първия или последния на питлейна. И в следствие на този избор, обяснението на Мерцедес за оставането на Льюис Хамилтън на пистата в Унгария и стартирането му единствено от грида, беше свързано именно с тази ситуация, при която ако той беше спрял в бокса, покрай него щяха да минат други автомобили. Вероятно, те калкулираха, че това ще бъде само по един автомобил, едва ли и двамата пилоти точно така както стана, ще спрят в бокса, и той при излизането си, тъй като вече питащи с много автомобили, ще загуби лидерската позиция. Поне така обясни Тото Волф действията на отбора. След това Шовлин призна, че грешката е направена. Но Мерцедес избират първия бокс в Унгария и съответно Уилямс трябва да вземат последния бокс. И вземайки последния бокс, Ръсъл, правейки своето спиране в бокса, сменяйки своите гуми, при рестарта на състезанието, т.е. при стартирането на пилотите, които бяха се наредили в пита, минава малко встрани и реално изпреварва една много голяма част от колегите си. Получава обаче обаждане да върне позициите, затова той се забави. Върна позиции и се подреди седми в колоната, доколкото си спомням, именно защото реално той е трябвало да вземе място в пита, но наличието на останалите автомобили не му позволява да направи това. И цялата тази игра в крайна сметка доведе до забавянето на Джордж от една страна в хода на състезанието и до, знаете, действията на Льюис и на Мерцедес, които реално след като той премина през бокса, беше последен в колоната. Но, затваряйки въпроса, избора на бокс има много-много важно значение в много голяма част от състезанията. Мерцедес обикновено избират първия бокс, за да може веднага след евентуален стоп при преминаването с по-ниска скорост през пита да направят спиране, и ако са в пряка битка с някои от конкурентите, вече да се напита тогава, когато съперникът тръгне да излиза. Това говорим за състезанията. В случая с Унгария обаче нещата стояха по един малко по-различен начин. Има и други писти, на които шампиона избира да е последен в бокса, така че това е негово правило. Има писти, по-старите писти са с различна големина на боксовете. Това също има значение. Обикновено шампионите избират естествено по-голям бокс и вече под тях се подреждат другите. Вторите в първенството са до тях, третите в миналогодишния шампионат са след това и така натам. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.